отпечатахме и ти ми го донесе отпечатано. То беше отпечатано на Ана Петова вяра, в детска вяра, или как се казва, вяра и живот в Русе. Там издаваха... Детска вяра, да. Да, издаваха така. И сестра ми казва, аз не само ще ти змия краката, но ще ти кажа и стихотворението. И Боже, краката заплака със сълзи и декламира това стихотворение бездомници. Аз да знам и слушането, споделим. Първото ми напечатано стихотворение в детска вяра. В Роглев имаше, да, печатната Роглев. Така, бездомници, шаро, вятърът шуми, бурули дървесата, страшно, нямаме пари, празна е торбата, хлебица никой не ни дава, гости не желае, де ще бъдем тая нощ? Да до Господа знае. Ето ги бездомниците. И кучите са бездомници. И сираците са бездомници. Няма да забравя този момент. Кара там. Сестра ми беше поетическа. Мисля, че много години не беше и Христо Христови с Йордан Стубил. Чували ли сте Йордан Стубил? Каква поетическа дарба има този Боже Господи. И аз в моята стихотворка позаглави пришепнати слова. И втората стихотворка нарекох по негови думи сиротински песни. Защото сиротински песни плачат на церака. Независимо кой плаче, и церака. Да. И как Лена започне посветеното на тебе стихотворение? Кажи да ви. Кажи. Не питай ме, се казва стихотворението на Еленка Константинова. На нея. Не питай ме защо самин живея и дали съм тук дошъл отлесно, забравен, запокитен да допея моите тъжни сиротински песни. Забравен, един момент, забравен, запокитен да допея моите тъжни сиротински песни. И аз ги допях тук в Шанския манастир. Това е 42-та година, сигурно. Не, той ви казва за продължението тук в Обушанския манастир. Не говоря за срещата с Емануил Попдимитров, ми е важно. Срещата с Емануил Попдимитров. Един голям поет е. Много голям поет. Та той дойде тогава в Руския манастир. Коя година, дядо? Не мога да се 42-та най-малко. Той умира 43-та умира. Или 3-та година. И придружаваше го архимандрит доктор Серафим Алексия. Прочутия, да. Прочутията, да. С неговата хубава стихотворка Прозрение. Какво знаете за него? Ами, той беше моят учител. Аз с него в Руския манастир. Беше дошъл да гостува на отец Серафим. И мисля, че му беше и написал стихотворение. И тогава вече чух това име и разбрах, че това е един поет, голям поет, приятел на Йордан Стубил, а с Йордан Стубил са били в Белене заточени тук. И след като излизат от затвора, първото ми идване идват в Рилски манастир. И там тогаваше игумен, отец Калистрат, мога да го прости, един много добър човек, Калистрат, така го посрещна и ние бяхме семинарици, сервирахме, слушахме. Аз бях удостоен 46-та година, по случай 1000 години от смъртта на Свети Иван Рилски. Така. Избираха 3 или 4 души семинаристи, най-примерните семинаристи, да бъдем сервитьори на официалния обяд
на руския патриарх Алексий I, на който обяд присъстваше и Георги Димитров. Чувате ли? Вожди български народ. Така, и аз имах тая снимка. И след това дойде за игумен, дойде там в Рилския манастир такъв, пак като игумен, цивилен. Манастирът стана, нали знаете, че... Музей. Стана музей. И той прибра тая моя снимка точно в момента, когато поднасям обеда на Георги Димитров. Значи може да се види там тази снимка. Да. Може да се види. И аз го молих, намерете ми тая снимка, аз сам, въпреки болните ми очи, ще се позная. Аз съм цивилен още в хубав 46 година. Цивилен на 26 май 1946 година стана официалния обед и прием на патриарха, руския патриарх. Така. И какво се оказва? Този, който идва да се венчае от Разград в този манастир малък, неизвестен манастир, се оказва, че е първият секретар на партията. И разбира се, аз го венчах, всичко там, венча се и човека благодарен. Ние запазахме в пълна тайна. Само игуменката и монахиня Пелагия, която сега е игуменка там, знае този случай, как Дядо Нестор тайно венчаваше и кръщаваше хора.